Здравейте, приятели! Аз съм Боло Петров и днес сме с едно изключително интересно видео. Днес ще играем покер. Никога през живота си не съм играл онлайн покер или поне не с истински пари. Играл съм навънка с приятели, но не разбирам от стратегии и тем подобни простотии. Блафиране, абсолютно нищо не разбирам, т.е. аз съм един абсолютен новак. Така че, нека вкараме едни $10 и да видим какво ще стане. Така, приключихме вече с играта, като, както ви казах, играл съм около 1 час, час и половина, като целта беше да вкарвам само веднъж $10, обаче вкарах и втори път. Ще разберете защо. Нека да започваме с видеото, което ще стои някъде около мене. Ще гледам да го монтирам, така че да изглежда сравнително добре. Нека да пускаме. Първата интересна ръка, хора, която ще разгледаме, са чифт петици. Доколкото съм гледал професионалистите, когато играят, когато имат чифт в ръката, обикновено винаги играят, защото чифт в ръката е преимущество пред всички. В ситуацията, да, чифт петици не е много добра ръка и, както виждате, аз фолднах чифта петици, въпреки че ги имам в ръката, защото си мислех, че другия ще има нещо по-силно. Както виждате тук, играя на моя чифт десятки. Гледах да не пропускам тази възможност. Това е вторият най-силен пер на масата. Но, за съжаление, тук на тази маса се появиха прекалено много купи, което наистина беше голям проблем, защото една купа му трябва на човека и той вече има флъш. Флъш е страшно силно нещо, но той нямаше флъш. Както и да е, това няма значение. Продължаваме с третата игра, която съм ви приготвил. Виждате асо и четворка. Асото, не забравяйте, това е хай карт. Всеки, който има асо, не би трябвало да се отказва. Поне така съм гледал, когато играят протата. Дали ще си с асо или поп, има огромно значение, защото самият пер е много по-силен. Както виждате, аз тук имам чифт. Тук вече се мисля за бок, признавам си. И, както виждате, налях малко пари. Сега, в тази ситуация има хора, които биха чекнали, има хора, които биха олуиннали. Аз олуиннах, за да ги прибера парите със сигурност. Не бях сигурен какво има той, реших да олуинна и да го изиграя по този начин. Дали е най-правилното нещо? Едва ли. Но хората, които разбират от покер, могат да ми кажат. Тук, между другото, този момент съм ви го оставил да ви покажа как пропуснах 3 of a kind седмици. Както и да е. Ако има хора, които разбират и гледат в момента това видео, моля, поправайте ме за грешките, които съм допуснал. Така, тази ръка все още не знам защо съм ви я оставил. Нека разбереме в момента. Щом не си спомням ръката, значи или е била лоша, или е била скучна. Ами, блъфнал съм, не съм имал нищо, но съм решил да рейзна. Тук, приятели, от първата ръка имам фул хаус. Грешката, която направих, е, че не чекнах. Може би единственото нещо, което трябваше да направя тук, е да чекна и да претендирам, че нямам нищо. Това ми изигра много голяма шега, при което аз изключително много се ядосах за следващата ръка. Видях, че имам асо и десятка и реших, че в тази ръка ще изиграя страшно много. Което, приятели, беше една от най-голямите ми грешки. Виждате, че този горе колна и играта, нали, започва вече да тече. Трима човека са колнали, аз виждам асото и вече съм в космоса. Казвам си, няма кой да ме спре, аз съм с най-силния пер. Затова блъскам яко бетовете. Предполагам, и вие бихте направили по този начин. Пак казвам, ако допускам грешки, моля, поправете ме. Виждате, онзи отгоре се чуди. Аз вече си мислех тук, че съм взел играта. Но, уви, дайте да видим дали ще стане така, защото и аз не съм сигурен. Да видим този ще плати ли, няма ли да плати. В крайна сметка той рейзва до all-in, аз му плащам и той има асо и девятка. Което беше една изключително лоша комбинация от two pairs. И, разбира се, аз изключително много се ядосах и видях деветките и просто реших да all-in-на. Това вече е след като бях заредил новите 10 лева. Тези врътки са с новите $10, извинете. Това са с новите $10, които заредих. Виждате, че започнах да играя по-агресивно, така да се каже.
което в един момент ми изиграва лоша шега, след малко ще видите. Като цяло, според мен, въпреки че днес съм на профит, както сте разбрали от заглавието, е грешка да вкарате втори път 10 долара. Аз лично не би го направил, ако мислех трезво, обаче под влиянието на адреналина, който изпитвате докато играете подобен тип игри, не усещате и просто си вкарвате. И си вкарвате парите. Тъй че, виждате в момента, нека се върнем на играта, all-in-вам и тук жестоко мисля, че се преебах. Защо ми трябваше да all-in-а? Защото се надявах на стрейт. Обаче този стрейт аз така и така не го получих. Но, тук както виждате, вале и осмица, давам all-in, вече си бях казал, майка му деба, изгубих 40 лева, не направих хубаво видео, защо така бе, човек? И тук изведнъж една осмица, която ме връща в играта. За съжаление, играехме на малък пот, защото all-in-а ми не беше толкова силен. Но виждам тези осмици в ръка и си казвам, осмиците днеска са моята карта. Виждам го, че ония рейзва, което означава, че игра ще има. Ония ререйзва и вече съм сигурен, че ще има игра, хора. Вече знам какво се случва. И давам all-in просто. И разбира се, другите не можаха да устоят на моята уникална оферта на all-in-а ми. Онзи също all-in-ва. Тук ако бях с повече пари, направо ще да стане идеално. Сега ще видите как се върнах към играта. Леко ви спомнах, че бия. Но те двамата са сравнително силни карти, нали? Но аз съм с пер в ръка. Виждам валето и ми стана лошо. Но осмицата просто ме връща в играта. И с 3 осмици взимам 12 долара. На които много се изкефих, между другото. Тук виждаме, че съм с асо и петица. Нека да видим какво ще се случи. Както виждате, тук аз рейзвам. Доста обичам да играя с еднакви бои, т.е. да разчитам на флъш. Не знам дали се забелязва, но почти винаги, когато видя, че картите ми са еднакви по боя, примерно 200 пъти, както в този случай, обичам да ги играя, каквито и да са. Тук, даже ситуацията е близо и до стрейт, т.е. може да очакваме хем стрейт, хем флъш, хем имаме най-високата карта, а именно асо, т.е. тази ръка според мен е една доста вървежна и една доста силна ръка, затова реших да я играя, разбира се. Както виждате, тук излиза асото, т.е. имаме най-висок пер на масата, не знаем какво имат другите обаче. Тук наистина бях вече много притеснен, защото не знаех просто какво да очаквам. Притеснен съм от предишния случай с двойката, там където извади чифт деветки и имаше два пера. Но плати ги тия 2 долара и нека да видим какво ще се случи. С най-силен пер съм, няма как да не плата 2 долара в подобна ситуация. Просто няма как да не ги плата. И тук виждам тая осмица, напрегнах се леко, притесних се така, лошичко ми стана вече. И се надявах за нещо, разбирате ли, хора? Нали знаете, надеждата умира последна, оня all-in-ва и приятелчета с целия ми акъл. Сега ще видите какво реших да направя. Фолдва, аз решавам да плата, онзи с осмици и с девятки, мен ми влиза даже втори чифт и като шефче си прибрах 31 долара. Както виждате, тук съм спаднал чак до 28 долара. Това са от ръце, в които нищо интересно не се случи, приятели. Повярвайте ми, само си цъках на входовете, защото бях сигурен в това, че имам карти, нали? И да, като цяло си изгубих парите всичките по входове. Тук давам 1.15 с надеждата да чакам за флъш, защото попа е много силен все пак, но тук в същото време излиза пер, т.е. попове. И просто нямаше как да не плата. Имам възможност за чифт, имам възможности за флъш. Обаче излиза това асо, което ме накара да надрискам гащите. Разбирате ли, че това асо ме накара да надрискам. Просто защото се появява по-силен пер на масата и аз вече си викам край. Този е с нещо по-силно от мене. Няма смисъл да играя. Но може би това е било грешка. Напишете ми долу в коментарите според вас дали е грешка. Така, сега какво виждаме на нашите екрани? Вале и девятка. Защо съм ги платил? Поради причината,
че е близо до Straight. Това е причината, поради която съм ги платил. И както виждате, абсолютно нищо не се случва в момента. Нека да видим, той бетва 10, аз бетвам 10. Да, малко умряла ситуация. Защо бетвам 50? Нямам идея, може би за да го сплаша, предполагам. И най-вероятно, щом съм го оставил този момент, или е проработил, или съм загубил яко пара. Надявам се, че е проработил. Дайте да видим. Така, 1.50 му давам. Може би, да, ето фолдва тук и съм взел чрез блафиране парите. Тук съм една карта до стрейт. Чеквам, както виждате. Наистина, давайте ми съвети и ако искате още такива видеа, свързани с покер, оставете по един лайк. Наистина, това е един от първите ми пъти, в които играя покер с пари. Така че, наистина, още се уча. Малко се притеснявам да играя, защото може да се развие със сигурност хазартна зависимост към покер. Убеден съм, че може. Но, за момента не се чувствам пристрастен, но това всеки пристрастен би си го казал. Но ако искате още покер, бих играл заради вас, заради якия контент, така че ударете му по един лайк. Даже не знам, що съм я оставил тази ръка. Ето това е великата ръка, хора. Пер седмици. И една до флъш, хора. Една до флъш ни трябва. Тук аз се чувствам страшно уверен в себе си. Колвам 80 цента, както виждате. Тук вече играта започва много да загорбява, приятели. Много почва да загорбява. Шестица. Казвам си, аз чакам с пътията, обаче ми дават 2 пери. Имам седмица и шестица, най-низките 2 перс. Окей е, не сме зле. И онзи дава 2.60. Онзи рейзва олуина си. Аз просто нямаше как да не го плата. Наистина да чакам една до флъш и да чакам 2 пер, няма как просто. Няма как да не го плата. Няма как да не плата тази ситуация. Нека видим този какво прави в момента. Мисля, че даваше олуина си, доколкото си спомням, разбира се. Чакаме някакви секунди там. Дава олуина си. Аз тук вече съм насрал. Аз тук вече ви казвам, бях напълнил гащите и не знаех какво се случва, приятели. Наистина не знаех какво се случва тук. Поради простата причина, че съм с 2 пер. Не съм с нещо уникално силно. Онзи фолдва и аз съм в играта. Както виждате, има хора с двата най-силни пера и седмица за фул хаос. И прибирам 55 долара, приятелчета. Като това беше моята сесия за днеска. Е, приятели, завършвам това видео с един скриншот от Revolut, където искам да ви покажа, че си уидронах парите още тази вечер. Както виждате, два пъти съм уидронал по 10 долара. За съжаление, в PokerStars курсът на долара е доста нисък, а именно 1.74, т.е. взимат бая пара от обмяната на долари в лева, но няма какво да направим по въпроса, обмениха ги на 1.74, като в крайна сметка аз дръпнах два пъти по 10 долара и веднъж 54 лева. Като в PokerStars оставих едни 10 долара, които или ще си изиграя сам, или ще изиграем заедно с вас някой следващ път. Така че, приятели, ако искате още покер видеа, както виждате в това, успяхме да утроиме парите. Като цяло изкарах 60 долара, а бях влезнал с 20, така да го кажем. Т.е. сме утроили нашите пари. Едни около 40 долара са дошли за нас, което е немалка печалба. Така че, ако искате следващото видео, оставете по един лайк. Ще се радвам да се абонирате за моят YouTube канал и ще се видим в следващото видео. Чао!